държавата, институциите не се ли грижат за това децата ни да се чувстват добре в болничните отделения? За това ли е необходимо да има и фондации? За съжаление, какво да ви кажа? Не се грижат. Истината е, че не се грижат. Здравната система е така организирана, че педиатричните пътеки са едни от нископлатените. Ако питате мен, изобщо цялата реформа, направена преди години с остойностяването на определени пътеки, е крайно неефективна и се доказва в момента това нещо. Болниците, една част от тях са недофинансирани. Общинските болници, в които имат детски отделения, са в кошмарно състояние. Инфекциозните болници са в още по-кошмарно състояние. На някои места, да, ако болницата е сравнително по-платежоспособна, макар че ето и пример, за детското отделение в Пирогов, то също е ремонтирано и обновено с помощта на една друга фондация. Така че, какво да ви кажа? Не, няма достатъчно средства заделени за детските отделения в България. А сега в време на пандемия, в която живеем повече от 2 години, за наша радост в началото на пандемията децата някак по-леко караха самия COVID, не се заразяваха толкова, но пък за съжаление последния вариант на COVID, Омикрон, засяга предимно деца. Дори на миналата седмица излязоха така лекари, които казаха, че местата в детските отделения са почти запълнени. Там какво се случва? Тези отделения достатъчно подходящи ли са за децата и за тяхното лечение в момента? Сега ще отговоря, като предварително казвам, че аз не съм лекар и считам, че когато се говори на тема COVID, трябва да се говори много внимателно от хората, които не са компетентни по темата. Аз мога да кажа това, което знам като информация и на това, на което съм свидетел, без да се ангажирам с други по-професионални отговори. Да, децата се заразяват повече. Това, което ние направихме преди няколко месеца, беше да помогнем на COVID отделението в единствената педиатрична болница в България, столичната педиатрия, да го оборудваме с специализирана апаратура. Тежките случаи при децата, доколкото знам от лекарите, с които общуваме непрекъснато, са предимно при деца с хронични заболявания или с неврологични, генетични и така. За съжаление, тези деца също не са малко на брой в България. Това не трябва да се подценява. Тоест, като кажем 12 са децата в тежко състояние, да не си казваме, ето по 12 какво е като бройка. Нали? Всеки един детски живот е важен, не само детски, а човешки. Точно така. Така че трябва да сме много внимателни към това, да не всяваме паника в обществото, като казваме, че децата много боледуват. Да, те боледуват, но от друга страна да сме внимателни и към тази част от тях, които, макар и като по-малка бройка, биха живяли много-много добре и дълго, ако не се срещат с COVID в този му вариант. Наричат ви кралиците на секонд-хенд културата. Какво представлява тази култура и научихме ли се да се обръщаме към дрехите, които са втора ръка или употреба? Не знам как е коректно да се каже. Това прозвище дойде от две момичета, които са в групата. Те са доста популярни. Красимира и Елисавета от Майко Мила. За чийто сайт ние написахме една статия и те ни кръстиха кралиците на секонд хенда. Харесва ни този прякор. И мисля, че хората в България започнаха да се научават какво е това, започнаха да харесват секонд-хенд културата и изобщо да се сформира такова нещо в България. И особено в София виждам, че е ужасно разпространено. А трудно ли беше да се наложите като бранд, защото вие сте си бранд? Да. Честно казано, ние никога не сме тръгвали с идеята, че искаме да се наложим. Аз смятам, че някак си това се случи естествено, понеже отначало групата беше създадена с идеята просто да разменяме дрехи между приятели, между познати. Постепенно обаче хората започнаха да споменават за нас, да ни препоръчват, започнаха да се включват все повече и повече нови жени. Буквално е имало периоди, в които за ден или два сме имали по 1000, по 2 или дори по 3000 нови заявки за членство. И някак си смятам, че просто се получи
напълно естествено и в хода на усилията ни и на нещата. А какви са най-интересните модни находки, които някога сте успявали да откриете в групата? Много са. Ние като работата си на админи в групата, през нас минава абсолютно всичко и сме виждали просто уникални находки, които не само винтидж, но и неща, които просто вече не съществуват в модния свят. Страхотни много са. Не се сещам за нищо конкретно в момента, но има абсолютно страхотни попадения и всъщност това искаме ние да популяризираме, че не е нужно винаги да пазаруваме нови неща, защото има неща, които са произведени преди 10 години и са ужасно качествени, актуални. Знаете, модата винаги се връща и почти винаги нещо, което е било актуално преди 10 години, след следващите 10 се връща отново. Страхотни неща има в групата и призоваваме всички да подадат заявка, да влязат в групата и да разгледат. А всичко ли може да продавате при вас? Групата е насочена предимно към модни артикули. Дрехи, обувки, аксесуари, бижута. Но понякога се случва така, че примерно в групата се продават билети за мероприятия, за концерти, за театри. Може да се продава и техника, но отново типично женските неща от типа на преса, сешоар, уред за лице и така нататък. Иначе от гледна точка на определени марки сме редуцирали и сме забранили някои марки от бързата мода, просто защото нашето мнение е, че съотношението между цена и качество не отговаря на това, което ние искаме да се предлага в групата и не искаме просто да бъдем един препродавач на бързата мода. Всеки от нас, дали човек от екипа, дали менеджера или предприемача, който го ръководи, е определена личност, определен индивид, която притежава своите мисли, своите усещания, своите знания. През целия си живот ние се учим, но това, че през целия си живот ние се учим и трупаме знания, означава ли обаче, че сме осъзнати? И да, и не. Вярвам, че да си осъзнат е всъщност нашата природа. Много хора са отдалечени сякаш от природата си. Те започват да развиват един роботски режим. Ставам сутрин, правим се на автопилот, няколко кафета, хайде на работното място, някаква рутина там, прибирам се вкъщи, супер изморен, нямам време за семейство, нямам време за партньора до мен, лягам си изморен или не мога да заспя дълго време, събуждам се изморен. И така за много хора всъщност това е един омагьосан кръг. И ако ние знаем какво за нас е важно? Как да се погрижим за себе си? Как да се върнем към себе си? Да започнем да си задаваме въпросите. Кой съм аз? Какво искам да създам в моя свят? И каква е компанията, която ще ми позволи това да го правя? Защото хората сме по 8 часа, може би и повече в работното си ежедневие. Смятам, че дори много повече време прекарваме. А предприемачите пък нон-стоп. Така че мозъка ни работи за нови проекти, нови партньорства, нови клиенти, нови пазари. Така че ако ние обожаваме това, което правим, всъщност няма да имаме нито един работен ден. И ако сме осъзнати, да наемем хора с нас, заедно с нас, да вярват в това, което ние вярваме, тогава става много красив и много творчески процес. Да, но това не е ли много трудно? Предвид факта ти обясни, че сме се роботизирали в някаква степен, а и още повече това сякаш е болестта на новия век, 21 век. Ние сме постоянно или на телефона, или на компютър, на таблет, постоянно работим, правим по 3-4 неща едновременно. Как може в цялата тази динамика да си кажем, о, стой сега, спри, помисли, върни се към себе си, за да станеш по-пълноценен. С навик. С създаване на ежедневна рутина. Буквално събуждаш се сутрин и както някои хора отиват и си измиват зъбите и очите, да имаш и едни 2-3 минутки за центриране в себе си, така наречения mindfulness, някаква практика, свързана с нашата настройка за един прекрасен, хубав ден. Може би след това през деня няколко такива сесии със себе си и разбира се, на края на деня да си дадем време за равносметка, защо съм благодарен днес, какво хубаво се случи, какво добро направих за другите. Мисля, че са едни чудесни навици, които не отнемат изобщо време, но качествено повишават нашето себеусещане, нивото ни на щастие и между другото това е научно доказано през позитивната психология.
Любопитно от твоята биография беше, че ти се записваш за доброволческа мисия и избираш не случайно Тайланд, което провокира да избереш точно тази страна. Насекомите ли отново? Абсолютно, да. Тогава, когато взех решението, че искам да замина за месец и половина-два и да доброволствам някъде по света в беден регион, осъзнах, че нужда от доброволци има на много места по света, но пък Тайланд лично на мен ми предлага и тази възможност да опитам много и различни видове насекоми, да посетя ферми и да видя как се отглеждат там. Така че това беше фактора, който натежа за избора ми на Тайланд като дестинация. И действително беше изключително вълнуващо приключение в света на насекомите за мен в рамките на 2 месеца. А какво успя да научиш за насекомите повече и какви са видовете, които пък те изненадаха, които ги няма по нашите географски ширини? Действително там опитах най-много, най-голямо разнообразие от насекоми. Най-много ме впечатли бамбуковия червей. Открих, че копринената буба също е невероятно вкусно насекомо. Нещо, в което България имаме традиции за отглеждане на копринена буба и всъщност те са изключително, ларвите на копринената буба са изключително вкусни. Опитах ларва на стършел, сварена в питата. И още така, тук даже на тази снимка се виждат бамбуковите черви. Ето тук са копринените буби в тази салата. Така че, да, разнообразието е голямо, вълнуващо, изключително вкусно, изключително полезно. А от гледна точка на отглеждане на насекоми, установих, че няма много полезни практики, които можем да взаимстваме на територията на Европа, специално от Тайланд или от тази географска ширина, където температурите са много високи, влажността е висока и там реално не е необходимо да създаваме изкуствени условия за това насекомите да се развиват и да растат. Да, там ги отглеждат постоянно топло. Абсолютно, да. Докато тук е необходимо да поддържаме висока температура между 25-30 градуса, висока влажност. Което там, съответно това биоскапило продукта, ако се случва в зимата. Основният фактор за високата цена на продукта. Там буквално ги отглеждат в едни огромни контейнери, в които просто хвърлят храна и да, не изглежда най-хигиеничния начин да, за отглеждане на насекоми. И аз така като те слушам малко така с предубеждение, може би и нашите зрители, наистина ти каза, че са вкусни, но какъв е вкуса им? Доближава ли се до нещо познато, до това, което сме опитвали ние в България? Ами за мен, честно казано, но това е лично мое мнение, за мен вкуса на насекомите не наподобява никой познат вкус. Това е лично мое мнение. Разбира се, зависи от начина по който те се приготвят, дали се пекат или се пържат. Но повечето хора, които са опитвали от насекомите, които аз съм приготвила или съм носила от различни точки на света, някой казва, че имат вкус на печена ядка, на скарида, на сушена гъба. Различни са асоциациите, но за мен вкусът е уникален, различен и аз лично не го асоциирам с нещо от познатите вкусове. Затова и така се опитвам да привлека повече хора да го опитат. Споменахте фактора време, когато двойката за определен период е правил опити и не се е получил. Има ли, то наистина всичко е строго индивидуално, но все пак има ли някакво време, което в медицината да се приеме, че да, за това време, щом тя не е могла да зачене в двойката и в опитите, значи има проблем? Пак казвам, най-просто казано, когато двойката е под 35 години, да речем това време е 6-9 месеца, когато тя е над 35, когато е под 35 години около година и когато тя е над 35, 6-9 месеца. Не трябва да се губи, да речем най-просто казано, повече от ценно време, повече от година, в което да се пропуска.
Заговорихме за психиката и за, как да кажа, страха мъжете да посещават лекари, но как се отразява на жените по вашите наблюдения, пациентките, как идват при вас с този проблем? За съжаление, когато вече има такъв проблем, в днешно време много модерно е те вече да са се информирали. Обикновено в днешно време пък информацията, която получават, не винаги е... Това щях да кажа, че това е за съжаление, защото много често в мрежите, да, там се споделят различни проблеми. Би трябвало да се търси повече психологическа подкрепа, но не и да се изразяват конкретни медицински термини, лечения и така нататък, защото всеки случай е индивидуален. Не може да третираме общо проблема, а всеки случай е индивидуален и се отнася за конкретната пациентка и това е изключително важно. Казахте, че работите и с жени, които са преминали вече периода на инвитро, слава Богу, са бремени. Те пък имат ли някакво друго притеснение, че тази бременност може да прекъсне всеки един момент? Да, това са страховете, с които те се борят, бих казала, ежедневно. Особено имаме случаи, в които, за съжаление, загубата е била много късно. В 8-9 месец. И сега те се борят със своите страхове, опитвайки се да се насочат към бъдещето, към това, което предстои хубавото и да се справят с тези страхове, които идват от миналото. И ето тук групата, по техни лични споделения, групата им помага те да се въздигнат, така да се каже, да добият сила и вяра в себе си и да очакват с нетърпение това, което предстои. Не е ли много трудно постижимо това? Трудно е, но когато имаш подкрепа, отново, нали, ще кажа за групата, защото тук не е толкова ролята на нас, психолозите, в тази група, колкото на самите жени, които си дават помежду си сила и вяра, че може да се случи. И така почват да вярват повече. Виждат, че има кой да ги подкрепи, че не са сами. Това е много важно нещо, особено в процеса на всичките процедури, на всичките репродуктивни проблеми в съответствие с определената двойка. Е важно да търсят подкрепа и разбиране. В крайна сметка от цялата ситуация потърпевши останахме ние като пациенти, които се разболяваме и много лекари и медици, които дадоха живота си, за съжаление, на първа линия, докато се справят с този проблем. Потърпевши са всички. Ако тръгнем от най-важното, живота, да, хората, които са се разболели, а вируса не избираше по това дали си пациент, да, дали си лекар, дали си с такава професия, с онакава. Просто в един определен процент от хората. Ето, има статистика. Всеки пети човек, който е влезъл в болница, не е излязъл жив, нали, в България след срещата с този вирус. Това е така нещо много, много сериозно и много хора наистина платиха. Разбира се, като минеме извън живота, чисто икономически, много пък хора, неща, които са ги градили с години, трябваше да виждат, че се сриват, или трябва да започнат наново, или трябва да започнат от много по-изходна позиция. Така че плащането от цялото общество. И най-вече здравната система, какво се случи с нея? Видяхме много пробойни там. О, здравната система, този вирус беше един катализатор. Не, че не са били известни недостатъците, но този вирус много така ги катализира и те се появиха. Малко са коментарите, които правят анализи. Всеки казва ми колко са смъртността, колко са процентни такива случаи, колко са влезли, колко са интензивните. Това е статистиката. Обаче трябва след това да следва анализ какво се случи. И всъщност един от най-големите проблеми на нашата здравна система е нейната силна фрагментация. Вируса показа тая фрагментация колко води до нейната неефикасност.